Добър вечер, здравейте, привет и добре дошли на всички. И като цяло, днес съм решил да си поговорим за някои кулинарни приключения. Разбира се, тъй като знаете, че през така един цикъл от 5-6-7 месеца правим едни епизодчета, в които вие ми задавате въпроси, свързани с кулинарията. Аз днес реших и това да го включим, защото както се казва, ще ви споделя няколко неща, малко вие ще задавате въпроси и така. Решавам аз преди години, ще започна с тази история, това беше преди да започна да се занимавам с кулинария. Това беше 2016-15, не, по-рано май беше. Не, още по-рано беше. Всъщност, не, тогава беше, 2016 горе-долу. Това беше преди да започна да се занимавам да правя разни неща, преди да вляза в академия и така нататък. И тогава, боли ли те глава, ако ползваш Mipster, аз ползвам Noise Cancellation от сутрин до вечер, защото постоянно на тия слушалки и нищо ми няма. Тогава един приятел си идва от чужбина и решавам аз, че той идва вкъщи и аз решавам, че ще му направя един десерт, защото що не. И какво се случва, както и да в момента не мога да намеря тази снимка конкретно, явно е напуснала чата. И решавам аз, че ще му направя един десерт. И умникът, решавам, че ще комбинирам две рецепти в една. И не стига, че ще направя десерт, ми ще го направя и на две половинки. Тоест, половината десерт една рецепта, другата половина друга рецепта. Аха. И сега защо ви казвам, че е важно да си четете рецепти и да правите точно това, което пише вътре? Те хората са написали някакви неща, аз обаче няма кой да ги чете. Давай, плескай. И накрая се получи, само задръжте секунда, лирическо отклонение, просто снимката ми някакси е изчезнала, но аз съм упорит и ще ви покажа моят провал. Имаме бекъп на всичко. Знаем ли, може и това да става при теб. Dark Fan, добър вечер, какво? Кой? Става все по-интересно. Става се по-интересно, защото снимката ми я няма и в бекъп флашката ми. Стига! Значи това е когато искаш да покажеш на хората какво си направил и не можеш. Аз наистина исках да ви покажа тази снимка. А тя наистина я няма. Съжалявам. Но, както и да е. Ще ви покажа друго. И направя съм аз десерт, който десерт няма нищо общо с реалността, който кремовете ми са станали на супа, който да, десерти от шкафа Dark Fudge още не съм почнал, но правя си там някакви неща, без да чета рецептата като хората.
Сменям си някакви продукти, това го няма в магазина, ама сега няма ходим до другия, ще вземем друг продукт. И накрая нищо не се получи и беше изключително разплокано нещо в чиния. А сосчето беше като супа. В смисъл крема, който трябва да се залива десерт. Знаете как изглежда крем, нали? В смисъл, това няма какво да ви обяснявам, той трябва да има консистенция на крем. Това, с което аз залях своя десерт, прилича по-скоро на супичка. Да, това е снимка, която наскоро гледах и си викам, това задължително трябва да им го покажа. Да, както и да е. И искам да ви кажа, когато някъде пише някаква рецепта и когато особено не сте практикували, не сте правили това нещо и ще го правите за пръв път, моля ви се, каквото пише вътре, спазвайте ги тия неща. То има си някаква причина да ги пишете. Тия работи. Спасов, добър вечер. Къде си? Тък му казвам, че бях навънка с един известен български стример. Господин Юански Гейминг. И така. Просто ми стана тъпо, че сега не мога да ви покажа снимката. И че няма как да я видите. Какво да правиш? Нищо. Ще си я представите. Разплокан десерт полят с супа. Исках да ви кажа следното нещо. И сега, когато го поднесах това нещо, вика, то много вкусно. Ама вика, малко изглежда. Така човека хапна една виличка и се отказа. Сега аз запазя съм си среща с автограф. Трябва си. На мен автограф не ми е дал. Само се сърди. И не знам вие дали сте имали някакви провали такива, но при мен беше епично. Първата торта, която правих, майко мила, първата торта, която правих, боже, защо няма снимка на това нещо? Така. Знаете как изглежда една нормална торта? Блат, крем, блат и така нататък. Сега, аз какво ще правим? Човека, за който правих тортата, много обичаше праскови. Значи, аз при живота си не съм забърквал крем, ама, няма проблем, ще направим торта с праскови. Кой бе, аз ли не мога? Така. Само слушайте каква глупост. Защо ви казвам, че трябва, когато нещо не сте го правили, особено, да не си го фантазирате, а да си намерите някаква рецепта. Първо взимам готови блатове, защото не мога да изпека. Обаче, после става интересното. Взимам компот от праскови, белени, от скъпото. Сега праскови от буркас компот, точно така, мипстере. Спасов, това беше преди много години. Това беше първата торта, която правих. Преди изобщо да влезна в академия, да съм чувал за такива неща, това беше 2013 година. Даже това е преди десерта. То затова е толкова епичен провал. Правя аз торта, готов блат, сиропирам с сока от прасковите. Тук сега ще кажа, това не е лоша идея. Технически не е лоша идея. Де факто, когато сока от прасковите... аз какво да го правя този сок? Дай ще си пиме повечко. Аз не сиропирах блатовете. Аз ги удавих, изкъпах ги, изпрах ги с сок от праскови направо. След това, крема. Как да направим крем прасковен? Така, да ви кажа как да не правите прасковен крем. Прасковен крем не се прави, когато избиеш сметана, към нея прибавиш шоколад течен и към него прибавиш, намажеш блата и върху него да наредиш праскови. Това не е прасковен крем. Ти остави другото. Праскови вътре в крема. Значи, вътре в крема и върху крема.
Не коментираме. И това цялото нещо завърши с сметана и праскови. И сега ще кажете, откъде толкова праскови? То ми беше на оферта и аз бях си мал от големите буркани. Ръгай праскови, ръгай! Цялата торта бях направила в праскови отгоре, но най-важното кое е, знаете ли? Че кръглите блатове ги бях изрязал във формата на сърце. Това беше най-кривото сърце, евър. В смисъл, това беше все едно първолак го е правил в час по трудово. Сигурно и той ще се справи по-добре. Най-кривото сърце, евър. С едно малко нощче изрязах, то се получи едно усъкатено от едната страна по-голямо, отколкото другата. Нема проблеми. И за капак, отгоре след като сложих прасковите, нали, то вече всичко е гвач, какафония, чудо. В смисъл, това е щета от всякъде. Реших да аранжирам тортата и отстрани. Сега някой ще пита с какво? Как с какво? С парчеца праскови. Това буквално стана компот от праскови върху реване и някакви наченки на сметана с течен шоколад. Дали мога да намаля музиката малко? Да, мога. Моля ти се. И сега ти остави. То беше чудо. Аз отивам там, подреждам ини рози, такива листенца от рози, отстрани, па торта, па свещи, па... Сега, откровенно ще ви го кажа. Това беше най-гадният десерт, който съм... Сладко нещо, което съм приготвил изобщо, евър. Буквално накиснати праскови в реване и сметана. Отвратително. Но най-интересното беше, че след като тя го опита, каза: много е хубаво. Значи, какъв е извода? Тя лъже много добре. Компот с хляб. Точно така. Значи, искаме това да ви го кажа. Ако след като направите този десерт, аз ще ви дам рецептата. Рецептата е много проста, вие чухте. 3 кг праскови, 1 пакет готови блатове, малко избита сметана и малко шоколад. Ако някой го опита този десерт и ви каже, че е много вкусен, оженете се за този човек. Отидете и предложете брак, купете и пръстен, заведете една екскурзия. Направете нещо за този човек. А ако някой ви каже, че това е много вкусно, това е вашия човек. Няма как. Той трябва много да ви обича, за да ви го каже това нещо. Но... Доре, добър вечер. Готви руска салата. Не готвя руска салата. Никога през живота ми не съм готвил руска салата. Пръстен в прасковата. Точно така. Ще й поднесете пръстен. Ще й кажете: ето тази сочна праскова е твоя, отвори я. Така отваряте, нали, тя отваря прасковата и вътре пръстен. Чудо. Значи, ако някой ви каже, че този десерт е вкусен, оженете се за нея. Но това беше тотална. Това беше върха на... Чувства ви, желанието, мале, той аз как го транспортирах. Хората какво правят? Хората поднасят тортите върху подложка. Нашия човек си върви с тавата. Аз си направих тортата в тава. Що? Да бъда оригинален. Кой знае, че се продават подложки в магазина? Моята торта беше в тава. То добре, че беше в тава, защото тя милата като поседя малко и то това реване си пусна целия сироп. И сега си представете как декорацията на тортата започва да се свлича с часовете, които минават, и всичко става в сироп от компот от праскови, сметана и всякакви такива подобни неща. Можеш ли да правиш джелато торта? Най-вероятно мога, никога не съм правил, никой не е искал. Но да. Най-вероятно ще се справим. Да. Не се притеснявайте, ако плескате нещо. Ако някога си провалите някой десерт, спомнете си тази история. Спомнете си, защото аз никога няма да я забравя.
Трябвало е да сложиш и желатин в този компот. Трябвало е. Ма кой знае какво е желатин тогава? Нещо си зарибих на джелато. Нема лошо. Вид сладолет. Като разтопен сладолет. Беше, точно така. И сега една друга история. Ще поднасям аз. Трябва да направя меню за гости в къщи. И ще поднасям едното, това беше за юбилей на баща ми. И първото, то беше 5-степенно меню. Първото студения стартер беше салата от киноа. Салата от киноа, която беше много яка, много хубава, много готина. Обаче допуснах една малка грешка. Ню-ню. Ами, при калкулацията на рецептата обърках една нула. И ще ви кажа така. Не се получиха 5 порции. Или в случая трябваше да излезнат 6 до 7 порции за салата с киноа. Малко излезнаха около 20. И си представете само в къщи, в домашни условия, 2 пълни тенджери с киноа. Пълни тенджери с киноа за супа. И то е едната от тия големите. Салатка с киноа. После ядохме 3 дена салатка с киноа. И раздавахме салатка с киноа. И явно. То джелатото е плодов сладолед, който се прави само от плодове. Немезис, това за което говориш е сорбе. Да бе, това вярно ли е? Джелато италиански сладолед не е плодов. Това, което той казва е сорбе. Трябва да правят сериал. Предаване по TLC, като ония италиански американец сладкар правеше много яки торти. Бъди ли? Бъди, гледал съм го, да. Той прави много фенси визуално торти. Той прави много фенси визуално торти. Не ми допада факта, че има много захарно тесто вътре. Като цяло аз не съм фен на захарното тесто. За всичко по ТВ правят фенси неща, но не и такива, които вършат работа. Не, аз не съм казал... Чакай, аз не съм казал... Не съм казал нищо. Просто човека прави визуално много красиви торти. Сигурно са и много вкусни. Въпросът е, че аз не съм фен на захарното тесто и не ме кефи. Да, можеш с него да декорираш по страхотен начин тортата, но нали сещате, че цялата тази декорация и целият този труд струва пари, които утежняват клиента. Отделно захарното тестото няма абсолютно никаква стойност вкусова. То е захар. Нищо повече. Аз съм фен на изчистените презентации, дали ще е било с огледална глазура, дали ще е било с мазана глазура, дали ще е било с някаква много финна декорация отгоре, но не съм фен на захарното тесто. И затова и никога не съм се учил да работя с него. Но иначе за джелатото, това, което... Някои страни, ако млякото е под 10% казва милк, кине сладолет. Ако е над 15% казва сладолет. Кога ще цъкам Assassin's Creed Mirage? Ами тя още не е излезнала. Най-вероятно ще цъкаме на благотворителната кампания. Що се отнася до джелатото, първо, джелатото е
Това си е, нали, италианския сладолед. Той не се прави само от плодове. Това, което се прави само от плодове, е сорбе. Той пак се прави от сметана, но тя трябва да има над 10% мазнини. Другото много специфично за джелатото е, че то се бърка на много висока скорост. За да може да навлезе в самата текстура на сладоледа повече въздух. И нещо много специфично за джелатото, че то се съхранява на специфична, точно определена температура, която беше някъде около минус 10. Ще ви излъжа в момента, но някъде около минус 10. Точен градус има. Примерно минус 10, минус 11, нещо такова беше. Точен градус има, на който се съхранява. Джелатото не е като примерно другия сладолед, дръж си го там в фризера на колкото е. Той има ниско съдържание на мазнини, факт, но не е сорбе. Сорбето си е това, което си е от плодовете. Аз на сорбето много не съм привърженик, но има си хора, харесват си го. Но да, джелатото се бърка много на висока скорост. То трябва да стане пухкаво, трябва да има един такъв лек обем, така да го кажа. Трябва да е като... пухкав трябва да е. Трябва да е като сметана, избита на текстура. Да, в сладоледа има по-малко въздух, отколкото в джелатото. По-малко захар има от нормалния. Мираж не е излезнала. Чата, ама то днес е 3 октомври. Я да видим. Не, играта излиза на 5. Не, днеска сме 3 още. Аз не казвам, че джелатото не е вкусен сладолед. Напротив. Тук продаваха един тайски сладолед и сипват мляко на ледена теники и го къцат и разтиват, замръзват, правят айс ролове. Това не е сладолед. Това са точно както го казват и айс ролове. Това не е сладолед. Това е продукт, който го замразяваш бързо. Те могат да му викат сладолед и те и на нутелата и викат течен шоколад, ма тя няма нищо общо с течен шоколад. С моята баба имаме един спор относно какво е пай. На десерт, който е с тесто, тя каза пита. Какво? Чакай. С моята баба има един спор. Какво е пай? На десерт, който е с тесто, тя казва пита. А пай според нея е с гриз. Нищо не те разбрах. По принцип, елементарно. Пая, като сладкарско изделие, пекарско по-скоро, печиво, това е десерт, който се пече и основата му се прави от тесто за сладкиши. Вече има солени пайове, има сладки пайове. Сега, тук ще навлезем малко и в темата за кишовете, защото тук сега идва и въпросът какво е киш. Реално, пай като изделие само по себе си означава тесто с пълнеж, но пая то може да бъде плодов, може да бъде солен. Пайовете, представете си, разтилате тесто, всеки знае какво е пай по принцип, надявам се, но разтилате тесто, което го пълните с дадена плънка.
В общи линии, накратко, това е паят. Сега, по-специфично е вече, когато кое ще наречеме тарт и кое ще наречеме киш. Много от вас, предполагам, са чували киш Лорейн. Това е един от най-известните кишове. Това е буквално яйца, бекон и сметана. Киша реално са всички онези пайове, които са солени. Но има едно но. Задължителната съставка в киша е яйце. Тук идва вече малката разлика. Киша е солен пай, в който обаче трябва да има яйце. Затова пък отделно има и 3 вида теста. Пат сукре, пат брезе и пат сабле, което е ронливо маслено сладко, солено и неутрално тесто. Докато тарта, примерно пък, най-известни или поне един от най-известните тартове, за мен най-известните два тарта са тарт татен и лимонов тарт. Това са класиките. Лимоновия тарт, съответно, както се досеща, е с лимонов крем. Тарт татен е с карамелизирани ябълки. И канела. Разбира се, как ще слуша ябълки без канела. Но, да. Киша е соления тарт, така да си го представим. Тарта си е съответно сладкото. Киша е соления пай, извинявам се. Тарта си е съответно сладкото. В общи линии това е, но в киша е задължително да има яйце. Това е задължителна съставка за нещо, за да бъде киш. Малко го обясних разбъркано, надявам се да ме разбра. Днеска е сигурно за подбрани хора. Какво е тайски? Авно с приордър има Early Access. Може да има Early Access, да. Пай има ли в България изобщо? Ние нямаме такъв термин. Има овчарски пай. Пайовете си ги има от години. В смисъл просто това, че в България нещо не се е приготвено, не означава, че го няма. Италианците просто го правят много вкусно джелатото. Да. Преди това не съм чувал да знаят старите хора. Светкар от старата школа и каза, че видиш ли, това не било пай и пая се правил с гриз. Аз пък пай с гриз не съм чувал да се прави. За мен аз ти го обясних така, както аз съм го научил. Или може да е с месо. Да, овчарския пай е с месо. Не са били чували спай според мен. Как малко обиждаш ме, той е супер известен. Кой е супер известен? Лимонов тарт. Италиански лимонен тарт или кейк. Като цяло произхода на тартовете е от Франция. От Франция произлизат повечето неща в кулинарията. Колкото и да не им харесва на хората това, това си им е повод за гордост. Ябълковия трудел е нещо, много вкусно нещо. Да, но штрудела вече той е съвсем друга бира. По време на комунизма никой не е правил паве. Това е модерен продукт в наши ширини, иначе си ги имал от време оно. Да. Просто тогава тук не са се приготвили. Киша също е френско ястие. Да. Вижте, там просто разликата идва от самото тесто. Едното е пат сабле, другото е пат сукре. Той штрудела не се ли прави като баница? Штрудела е суха сладка баница. Ти го кажа на прост език. Абсолютно е така, ми брат. Доста от нещата идват от там и преди са идвали от там и сега продължава да идват доста неща от там. В смисъл, нали, едни от най-престижните кулинарни академии изобщо, сега каквото и да си говорим, всеки е чувал за кордон блю. Който малко или много се интересува от тия неща. Само дето му се слагат ябълки на штрудела. Да, суха сладка баничка с ябълки. И пудра захар. Секундичка само. Те германците са го измислили штрудела. Или австрийците. Лучника е топ и баница с прас. Значи баница, когато дойде сезона на праза,
ако има възможност, ще ви покажа една рецепта. Баница с кайма и прас. Леле. Това какво става? Йоански Гейм ми казва лека. Еми добре, Йоански. Нема добър вечер, само лека вечер. На толкова си останахме. Показваха списъка на топ на кухните в света. Италианската беше на първо, второ гръцката на трето, Испания. Франция беше на 6-то място. Това е строго субективно. Това много зависи кой го прави. Инче, ти не дей яш. Ние с Веско ще ядем. Ти не дей яш. Баница с кайма и прас. Леле. Може ли рецепта за дърпани кори за баница? Не. И ще ти кажа защо не. Защото аз мога да точа кори и правя точени кори, но само точени, не дърпани. Не знам какво разбираш предвид. Ако разбираш предвид под това, което си мисля, аз използвам точилка. Съжалявам. Милорадски тянчето си беше тук от одеве. Кайма от дивеч. Не е задължително да от дивеч, но и с дивечова ще стане добре. Не го очаквах. То никой не го очакваше. Аз си правя точени кори с точилка, аз не ги дърпам. Кое ти не си очаква унгарца да измисля штрудел? Не съм сигурен кой го е измислил штрудел. Нямам си идея. Наистина си нямам идея. За штрудела точно. Първото, на което направих като хората, беше баница с сирени яйца. Значи има едно нещо. Когато правиш точени кори, когато ти си правиш корите и вкараш след това да печеш баницата, тя става отвънка хрупкава. Тя става от тези баници, които са хрупкави и с много листа. Не е бутертесто, просто има доста листа. И ще ви кажа нещо странно, но аз не харесвам хрупкави баници. Не ги харесвам. И солети не харесвам. И хрупкави баници не харесвам. Ти като го отхапеш, това нещо, остави, че ставаш целия в кори за баница. То фърчи навсякъде. Ти като отхапеш, то лети там във въздуха, само дето ни идва и някакви пилета, дето не се събира отвъд. Но като цяло не ми харесва. Не харесвам хрупкави баници. Харесвам сочни баници. Food Wars Shokugeki no Soma. Сома не го познавам. Правил ли си Кайзер Шмайзер и харесва ли ти? Не съм. Штрудела с произход Австрийска империя. Ти да видиш. Но не казвам, че хрупкавите баници са лоши, казвам, че просто аз не ги харесвам. Защото не знам, не ми харесва. Предпочитам сочна баница, отколкото хрупкава. И няма значение дали ще е с боза или с айрен. Не, Милорад, има различни баници. Па сега вече, ако стигнем и до темата с бюреците, там вече нещата стават много сериозни. Има различни баници, Милорад. Общо взето хората в България се делят на два вида. Тия, които харесват сочни, тия, които харесват хрупкави баници. Както и тия, които харесват
баницата с боза и тия, които я харесват, са Ериан. Тото това е. Това е като да... Сега, тук за таратора даже няма да отворя темата. Дали да е с настъргани или с нарязани краставици. Защото аз лично смятам, че таратора трябва да е с нарязани краставици от професионална гледна точка. Така че, пък вече, ако става въпрос за пиене, аз го предпочитам таратора за пиене, аз не го имам като супа. Баница с Кобе Лагио А5. Това ми звучи като нещо, което не е за баница. Много ще му изчезне вкуса на това нещо вътре в баницата. Това е... Ти си взимаш Кобе, за да усетиш вкуса на говедото. Ти не си взимаш Кобе, за да го скриеш в баница. Не му е място там. Любимият ти десерт с кори. Те такъв труден въпрос не ми беха задавали. Любим десерт с кори. Това е много труден въпрос. С кори. Бих казал сладък круасан. Кадаифа е доста хубав десерт. Така е. И кадаифа е голяма играчка за правене. Ама за ядене и за правене искам да кажеш. За правене определено не е круасан. Не. За правене по-скоро бих казал штрудел, защото е лесен за правене. Защото круасана, тъй като аз вкъщи, ако трябва да речеме сега Милорад идва и ми казва, искам да ми направиш 10 круасана. Проблема не е в... Нали, тук е ясно, че това е нещо, което се приготвя с много масло. Проблема не е в самите продукти. И това, че само по себе си, нали, круасана се прави с френско масло, хубаво, ароматно, което е и скъпо. Проблема е в технологията. Никъде няма хубаво бутер тесто. Никъде по магазините. Аз не съм срещал, колеги съм говорил, те не са срещали. И за това се прави. Проблема е, че за да си направя вкъщи бутер тесто, на мен ще ми трябват часове, защото го правя с точилка. Не го правя с лентова машина, нямам спомагателни уреди, правя го с точилка. И това нещо толкова много би оскъпило един круасан, че горе-долу за тия пари ще да хапне някъде да се наобядва. Но определено круасана бих казал, че ми е любим десерт. С кори, говорим. И всъщност, ако трябва да съм честен, бих го казал, че той ми е любимия за правене. Макар че да е труден, знаеш ли защо? Защото в круасана можеш да направиш, може да вложиш много голяма креативност. В круасана може да вложиш много голяма креативност. Да, штрудела е лесен, ама в круасана може да вложиш креативност и да направиш, да оставиш някакъв собствен почерк. Нещо, което да го характеризира. Примерно, аз лично бих направил круасан с шоколадов мус. Не крем ганаш, а директно с мус. Бих опитал да направя такова нещо. Или с ванилов крем. То аз ако не направя с ванилов крем, не знам. Дето слагам ванилия, да, само в кафето не си слагам ванилия. Кажи штрудел, наполеонка, трюфел с портокалови кори. С какъв пълнеж да е круасана? Не очаквах да избереш лесното суфлето. Също е доста трудно нещо. Да, но то не е с кори. Да, проблема май с хубавите продукти е голям в България. Не, проблема с хубавите продукти не е голям в България. Просто бутер тестото, първо, за да ти го продадат, да ти го направят, да ти го замръзат и нататък, насякъде слагат маргарин вътре и парфюмиран маргарин, както една пекарна на графа, доста голяма в началото на графа.
така слага парфюмиран маргарин в много от своите изделия. И аз това нещо съм го виждал с очите си и не мога да повярвам. Защото парфюмирания маргарин е много по-евтин от маслото. И накрая, като продадеш един круасан за 5 лева, сякаш, че има масло в него и като мирише на масло, пише, че има масло, а той има масло малко и основно има парфюмиран маргарин. Тоест, хем някак си, като си написал, че има масло, да, има масло, реално, има масло, но е много малко. Продаваш го за нещо, което трябва да е на цената на истински круасан, обаче не е. То с парфюмиран маргарин. И защото отида да си купя круасан от там с парфюмиран маргарин, като то е също като да отида да си купа бутър тесто готово и да си навия круасан. То същото. Добре, а спомняш ли това суфлето, където го правят Hell's Kitchen, което е солено? Защо им създаваше толкова проблеми, като цяло суфлето сладко или солено е? И сладко, и солено е. Зависи, има и солено суфле, има и сладко. Ами не знам, не съм ходил в Париж. Що се отнася за това? Що се отнася да Немезис за коблера, не съм правил коблер. Реално знам какво представлява, просто не съм правил. За тия, които не знаят, коблера това е десерт, който се прави и се поднася примерно в тавичка, който десерт отгоре има хрупкав такъв кръст, тесто, що ми спря музиката, което нали, при изпичането става хрупкаво и вътре има пълнеж. Общо взето може да е с череши, с круши, с малини, ягоди и така нататък. И може да е, знаете ли с какво? Може да е и с праскови. Пожелавам ти да отидеш и да се научиш на много вкусни неща. Във Франция ли? Във Франция ми е мерак някой ден да отида, но ще видим. И аз за първи път го чувам. Ице, добър вечер, привет, здравей, добре дошъл. Благодаря ти много за стотичката, заповядай, тези са от мен и Диси. Много поздрави на Диси, и на Ейси, и на Деси. Благодаря много за съпорта и за подкрепата. Това, което говорите за хачапури, мисля, че имате предвид хачапури, което е с А, освен ако аз нещо не бъркам, което е една питка грузинска. За сладкар Франция трябва да е блян. Чак блян? По-скоро мечта. Знам един фокус. Добър вечер. Добър вечерице. Добър вечер и на Деси. Кобе Лаго А5. Голем ти е мерак. Направи си един стек, вземи си, то го има навсякъде. Кобе Лаго А5, вземи си, направи си един стек. Това трудно да ме затрогне чак па толкова. То като цяло сладкарство е измислено във Франция, повечето неща са оттам. Повечето неща са оттам, да. Сега точно къде е измислен първия десерт, не знам. Аз много искам да пробвам джелеби. Ми пробвай.
Абракадабра! Абракадабра, яйце! Само този фокус знам. Абракадабра си салавим. Благодаря ти много за стотичката, благодаря ти много за подкрепата. Благодаря. Здрасти. Джилеби, какво е това? Аз знам за малеби. Не, има и джилеби. Ама това е азиатско, индийско. Представи си, това е една смес. Нали знаеш какво е чурос? Те, ето, ги правят по коледните базари. Представи си една такава смес, като за чурос подобна, която се пуска през едни тънки, мисля, не е дебело като чуроса, е тънко. И на тънки ивички, които се сплитат във формата на прецел. Има го в Азия, има го в Индия, има го сигурно и на много други места. Добре съм, Ице, добре съм, ти как си? Като цяло, това нещо, джелеби, не съм го пробвал. И доста такива азиатски неща има, които са ми интересни, ама знаеш ли защо, Ива, кои не съм ги пробвал? Защото, окей, има много рецепти. Мога да взема да се опитам, нали, да направя някоя. Обаче, има едно голямо но. Коя от тия рецепти е... Нали, искам да пробвам нещо по-класическо, ако ме разбираш. Защото много готвачи си пречупват нещата през своята призма. Дори в Instagram, това, което съм ви пуснал, може да видите от Linktree в Instagram, за класическа шаурма. Тя е класическа шаурма, но има една съставка, която няма. Защо? Защото така съм решил. Защото съм пречупил. Да, то е класическа, няма нищо. Максимално близо до класическа, но пак всеки, нали ви казвам, всеки си пречупва нещата през неговата призма. Ице, бързо оздравяване. Чат, дайте едни сърца за Ицето, малко съпорт да му удариме да оздравее бързо това момче. Да му изпратиме малко положителна енергия. Болен съм от бронхит. Това е сериозно. Лекувай се, скорошно оздравяване ти желая. Лекувай се и се пази. Шаурма и кебаб е вертикално, чевермето е хоризонтално. Технически си прав. Реално има много други разлики освен това. Мед с лимонена торта. Не знам как скачаш от кебаб на мед с лимонена торта, но добре. Различни видове торти с медени блатове и лимонов крем са много, има различни такива комбинации, които са много готини. Факт. За болния. Ясно. Ице, дей да ти направи. Човека каза. Торта с мед и лимон. То като стрепсилс. Вместо мед с лимонен чай. Или билков чай с много лимон и мед. Примерно. Ама тя си е чай. То е едно на ръка. Аз отделно, като се разболея, си пия и хапчета. Такива, дето аз ще оздравея без хапчета, съм ги виждал как оздравяват, се лекуват по 2 месеца и после пак са болни. Аз съм спешното. Леле, Ице. Кажи им да те стягат и да те дигат. Ходих до магазина и ти взех промоция Бейли с 30% отстъпка. Няма проблем, че е с 30% отстъпка. Благодаря ти много. Искрено много оценявам, че си ми взел Бейли с 30% отстъпка. Това е страхотно. Какъв е? Класически или с някакъв вкус?
Десе, не сме се виждали от една седмица. От една седмица съм в болницата. Ау. Казвам им да те стягат бързо. Да, в системата ще му капнат мед с лимонен чай. Абсолютно, Зонко, абсолютно се радвам. И класически идеален. Той е много хубав. Мерси. Нямаше нужда по принцип, ама сега, няма да ти чупя хатъра. Това не е бронхит, това си е пневмония, щом си в болницата. О, колко сладко. Пандишпан роло с ябълки, много ли е трудно? Не. Трудно е от техническа гледна точка да направиш хубавия пандишпан. Направиш ли хубавия пандишпан, другото трудно да го объркаш. Хубавия пандишпан вече не ме боли глезена поне. Ай, добре. Хубавия пандишпан извинявам се. Хубавия пандишпан изисква хубави продукти. Визирам най-вече яйцата. Значи, примерно, ако ще правиш 28 см пандишпанов блат, за него взимаш 10 яйца размер L, които задължително от свободно отглеждани кокошки, класа, който иска да се смее, който не. Сега ти кам как да ти стане хубав пандишпана. 300 грама захар, която я разделяш на две места. На едното 200, на другото 100. 300 грама брашно, в което изсипваш 2 пакетчета бакпулвер, разбъркваш го хубаво и го пресяваш. Може да го пресееш и 2 пъти. И 7 до 8 супени лъжици вода, които ги отделяш настрани. Може да го направиш и какаов пандишпана, тогава редуцираш, слагаш 250 до 260 грама брашно и 40 до 50 грама какао. Като какаото, в зависимост от това, аз ти препоръчвам лично да използваш така нареченото датско какао. Сега, как да направиш хубавия пандишпан? Разделяш жълтъка от белтъка. Белтъците, нали си разделил захарта 200 на 100. Белтъка го разбиваш с 200-та захар. 100-те остават настрани. Така, белтъка трябва да е стабилно избит. Какво означава това? Означава като обърнеш купата, белтъка да не пада. Задължително стабилно избит. След това, 100 грама захар избиваш жълтъците с нея. Трябва да стане пухкава, кремообразна консистенция. Задължително. Не просто да разбъркаш захарта с жълтъците. Захарта се прибавя на 2 и на 3 пъти, 2-3 пъти към захарта, чакай, глупости. Захарта прибавяш наведнъж към жълтъците, но след като разбъркаш на хубав пухкав крем, прибавяш на 2-3 пъти белтъците. Що белтъците? Защото белтъците са по-леки. Затова, защото те са по-леки, прибавяш по-лекото към по-тежкото. Никога обратното. Защото ако прибавиш жълтъка към белтъка, ще падне въздух. На 2 или на 3 пъти ги прибавяш. Правил съм го и на 2 и на 3, основно разлика няма. Въпросът е да си внимателен. Така. Прибавяш много внимателно и след това пресятото брашно също, него вече си го прибавям на 3 пъти. 2-3 пак, но аз си го прибавям на 3. И постоянно фолдваш сместа. Трябва да се бърка много внимателно и в същото време трябва да се разбърка и да става много пухкава. Да не изваждаш много въздух, да не удреш купата, да не правиш излишни движения при бъркане. Само фолдваш с шпатулата. Предварително, когато започваш да го правиш, включваш фурната на 200 градуса. Задължително. Защо? Защото фурната не може да я чакаш. В момента, в който е готов пандишпана, фурната тя трябва да ти е готова задължително. В момента, в който е готов пандишпана, веднага във фурната. Не трябва да има време за губене, веднага във фурната, за да може да хваща съответно въздух.
Така да го кажем. Да задържиш въздуха вътре при печенето. Сега, няколко tips and tricks, така да се каже. Съдовете, в които ще работиш, задължително трябва да са на стайна температура и задължително трябва да са подсушени много добре. Една капка вода може да ти прецака белтъците. Когато избиваш жълтък, белтък вече, когато започне да работи с места, по никакъв начин не удряш купата в плота, по никакъв начин не правиш излишни движения при бъркане. Работи се внимателно, но бързо. Хем бързо, хем внимателно. Това е много важно. И ако искаш да сложиш някакъв течен вкус в блата, примерно ванилия, ром, амарето, тогава приспадаш от тази вода, която имаш няколко супени лъжици. Това е. В общи линии, да. Ице, бързо оздравяване ти желая, лекувай се и дръж се. Ще се оправиш още малко. Фул долар с шокогеки по Калтазар. Примерно. И аз също може да го направя. Пробвай. Пандишпановия блат е много хубав. И пандишпана е нещо, което е много универсално. Нещо, което... какво казвам много универсално? Мими, благодаря ти за стотичката. Мерси за съпорта, Мими. Благодаря много за стотичката. Жива и здрава да си, благодаря ти за съпорта. И вие от YouTube, ако искате, заповядайте в Twitch, където също може да ударите едно рамо. Пандишпан смръвки, не е зонко, не е смръвки, това не се яде смръвки. Ама гадното е, че няма да мога да тренирам 3-4 седмици и тъкмо научих ново комбо. Ще тренираш след това. Ще се оправиш. Иначе, пандишпана, поем предвид под универсален. Това не е нещо, което се използва само за торти. Значи, ето ви един бърз пример. Ще имате гости. Примерно, днеска решавате, че вечерта ще имате гости. Нямате особено много време. Искате да направите един десерт, който да е много хубав, много ефектен, а в същото време да е много, да не ви отнеме много от времето, защото пък искате да си изготвите, си изчистите, примерно, или да речеме, казват ви, че след 2 часа ще имате гости. Искате да спретнете нещо сладичко. Хващате се, правите един пандишпан за половин час, след това го варите да се охлажда. През това време, докато се охлажда, в една малка касеролка загрявате вода с захар, примерно някакво количество, да речем около 200 грама, 250 захар с 500, с 200-250, значи с 400-500 вода. Да се разтвори захарта, прибавяте към тази захар, може да прибавите примерно 20 грама портокалов ликьор, може да прибавите амарето, 20 грама 30, може да прибавите портокалова или ядкова есенция, може да прибавите ванилия. Оставяте да се охлажда и тя настрани. Това е нещо, което става бързо и нещо, което докато го правите, може да правите нещо друго. Слагате го там на котлона на 2, да се разтвори захарта и ви правите нещо друго. И взимате, примерно, да речеме, примерно казвам,
Ако имате шоколад. Ако нямате шоколад, ще ви кажа и без шоколад. Но да речем имате шоколад 200 грама. Взимате шоколад 200 грама, взимате 300 грама сметана, разтапяте в една купана водна баня и правите ганаш. Пандишпана, сиропирате го с ваниловия сироп, примерно. Намазвате го с крем, топ. Другото, което може да направите. Нямате шоколад. Имате пандишпан, нямате шоколад. Жълтъци. Избивате ги. Жълтък, избивате с захар. Малко избита сметана, предварително избита сметана към получената смес. 500-600-700 грама маскарпоне за един хубав маскарпоне крем. Сиропирате пандишпана с амарето есенция. С амарето сироп. Не есенция, амарето алкохола. Правите то сироп, но прибавяте към него 50 грама амарето, 60. Сиропирате пандишпана, намазвате го с крем с маскарпоне. Топ! Гарантирам. Не всичко е скара, има и рецепти без месо, които са много вкусни. Абсолютно да. Не бива да вдишваш студен въздух след пневмония. О, Ребелионче, добър вечер! Добър вечер! На здраве си, ябълков сок. Как си, Ребелионче? Радвам се да те видя. Здравей, здравей! Медито, добър вечер, здравей, добре дошъл. Радвам се да те видя. Как си? Аз съм добре, благодаря. Само ще те помоля да пишеш на кирилица, благодаря. Знаеш ли някои безглутенови десерти? Трябва да се поразтърся. Имам някъде из архивите със сигурност нещо. Или мога да намеря, но... Мадито, оле! Извинявам се. Аз какво казах? Медито? Мале. Извинявам се. Мадито. Мади, добър вечер, извинявам се. Лапс. Ще купуваме ризи. Или ще раздаваме люти чушки. Дали е ябълко сок? Ябълко сок е. Що, какво мислиш, че? Ракия ли мислиш, че? Ице. Аз не пием такива работи. Имам ваксина за пневмония, казва се Пневмо 21. В бирена чаша. Не е бирена чаша, това е чаша UEFA Евро 2020. Ракия. Мади, аз ракия не харесвам, не пия. В живота ми 2 пъти съм пробвал ракия. По една глътка, ужасно е това нещо. И уиски не. Уиски съм пил, но не харесвам. Руло с тиквички, крема сирене и печени чушки. Това нещо Чичо Фиер ми го е казвал като рецепта, че е много хубаво, но тогава друго приготвих, иначе ми беше казал. Сега баш ям винен кебаб с твоите чушки, направо божествено. Брени. Искате ли да ви донеса едното нещо, което ще раздаваме тази година на благотворителната кампания? Не харесваш ракия? Не. Това ми изгаря гърлото. Остро е. Аромата, дори да е хубав, аромата, самия вкус е много остър и гори и нищо е специално. Няма вкус, няма нещо, кой знае какво. И искате ли да ви донеса едното нещо за раздаване тази година? За благотворителната кампания да видите какво съм ви приготвил. Чакайте.
Аз съм пил ракия по грешка. Мислих, че е вода. Надигнали шишенцето. Ушс. Така. Миналата година... Не ти завиждам. Миналата година ви казах, че ще е много интересно. Никой в България не е раздавал, поне аз не съм виждал никой в България да раздава люти чушки. И си правихме някакъв майтап. Тази година съм приготвил един специален буркан от геймърските люти чушки, който ще го раздадем на благотворителната кампания. Всеки, който ги опитва, що казвам, че е специален? Първо, защото той е много голям. Той е колкото две бурканчета и половина. И второ, защото значи, всеки, който ги е пробвал, знае за какво става въпрос. Това са въпросните геймърски люти чушки по една рецепта, която майка ми години усъвършенства, която е от не знам си къде си, първо, второ, трето поколение, 15-то, не знам си какво си. Това са рибки, които са леко сладки, леко кисели, не са силно люти, малко по-слаби са от халапеньо. Тоест, за хората, които ядат много люто, ще са пикантни. За хората, които не ядат люто, ще са люти. Средни са, по-скоро са пикантни. По-слабо люти са, не са толкова силно люти. Така че това е специална награда, която се раздава на благотворителния стрим. Давам 1000 лева за буркана. Заповядай твое. Аз имам зверско напиване с ракия. 3 човека. Я кажете в чата, колко от вас обичат люто? Първо. Ето, Еди идва за раздаването на люти чушки. Еди, чакай, има 2 месеца още до тогава. Чакай. Митак 911, твоите бурканчета пътуват към теб. Опаковал съм ги в 2 квадрата пукащо. Толкова пукащо съм им сложил, че е направо не знам. Утре кажи дали всичко е наред с доставката. Обожавам. По без мене. Инче, не се притеснявай. Толкова кандидати има тук, че... Ето, аз хапвам, обичам люто. Гледам си люти чушлета и си правя сосчета всяка есен. Аз въобще не обичам люто. Днес отида още половин бурканче. Мипстър, ти до нова година ще изкараш ли? Аз ям, ама не всеки ден. Мипстър, че другия път, като се виждаме, ми напомни, имам нещо за тебе. Ама ми напомни да го взема, да не го забравя. Иначе идеално, един кандидат по-малко. Да даваме ли? За 1000 лева този буркан е твой, нов ще им направя. Жената още не се е прибрала да ги пробва. Те ще изкарат ли докато се прибере жена ти, не до Коледа? Та кога го раздаваме този буркан? По време на благотворителната кампания декември. Мади, а ти обичаш ли люто? Извинявам се, не е Меди, Мади. Following since... Та кога надаваме хихи, как се класираме за него? Има време до декември месец. Ама Ицито дава 1000 за този буркан. Ице, за 1000 лева ще ти дам тоя и бонус още едно кашонче. Аз 1200. Пух. Деси, ама чакай малко. Вие с Ицито не сте ли... Не сте ли едно цяло? 1000 какво йени? Лева. Играеме в левове. Нема йени, нема рубли, нема и виетнамски донги. Работиме в единица БГН. Ще видиме. При един ще отида е това бебче. Щом не приемаш евро, що даваш евро ли? 1000 стари лева. Не. Инче, ти мене не мога да ме излъжеш.
Ти дето люто не ядеш. Харесва ми надаването. Давайте още, че ми трябва обектив. Шегувам се. Между другото, това наистина за благотворителната кампания, но всъщност имам още един такъв. И те са два еднакви буркана. Такива. Трябва да проверя всъщност дали другия не е в изчерпано количество. Защо се казва черен пипер, а няма нищо общо с чушките? Почнаха шмекерите зад колесните игри. Ама то тук има още едни, ама не съм сигурен. Не, реално направихме два такива буркана и си казах, че единият задължително трябва да бъде раздаден на кампанията. Ма въпросът е, че не си спомням какво стана с други. Ице, не знам защо надаваш над жена си. Вие сте едно семейство, по принцип може просто да си ги споделите. Ама митаче, то това не е за тикети. Това е за БГН. Сам съм. Как така си сам? Как така си сам? Аз съм сесия на GTA с Грозди. Прати поздрави на Грозди. Грозди спрял стрима. Резиграй капачката от буркана. Моля? Добре. Мили мои, имам една новина за вас, че вие сега ще си легнете, ще си почивате, ще си спите. Аз отивам да правя бомбони. Не пите. Така че днеска да, ще правя бомбони. Ще правя бомбони с мента ли? Не. Не с мента, ще правя бомбони с ганаш. Бомбони сезони с ягодка. Абе, подигравай се ти! Ще те викна да правиш бомбони в 10 вечерта. Рейдва Иванката да ударим по един коняк. Сега, след мъничко. Да не забравяйте, четвъртък взима петъчния стрим и четвъртък ще правим торта. Така че очаквайте известие, следобедно някакво такова ще бъде. Колко следобедно не знам, но следобедно. Така че очаквайте известие, четвъртък следобед да правим торта. Не мезиш, че имаме кой да рейднеме. Всеки момент. Ами то аз трябва да пусна... Аз трябва да пусна рейд. Аз тръгнах да рейдвам Калтазар. Не знам. Ма той бай Грозди не стримва. Не знам къде отиваш при Грозди, той не стримва. Така. Не стримва бай Грозди.
Сега гледам Twitch, както и да е. Кой път този Калтазар? Не знам кой е този Калтазар, опитах се да го редна и ми каза, че не мога. Искам да ви кажа, че много ви благодаря на всички, които днес бяхте тук. Благодаря ви на всички, които съпортнахте, които ударихте по едно рамо. Благодаря на може би 4 човека, които писаха за пръв път в чата. 5. Надявам се да се видим в четвъртък отново. Митаче, ти направи егати закриването. Благодаря, Митаче, за тия 100 бита за закриване. Благодаря на всички, които днеска ударихте по едно рамо и съпортнахте, на тия, които писахте. Последвайте мрежите от Linktree. Ще се видим в четвъртък, когато ще правим торта с коняк. И така, желая ви лека вечер, отивам да правя бомбони и до нови срещи. Снимки в Instagram. Линкче в Linktree. Чао, лека вечер.